Здравейте от Пловдив, в случай изложението на училище Смарица, в което участва хомеопатична аптека Авита, като единствената българска онлайн хомеопатична аптека лицензирана. И сме поканили тук Лилия Димитрова, която е член на управителния съвет на хомеопатично общество в България, да си поговорим за хомеопатичното общество, за неговата роля в развитието на хомеопатията в България и по принцип на тема като хомеопат с хомеопат, така да се каже. Аз съм доктор Петър Найденов, туристичен лекар хомеопат. И така, първият въпрос, Лили, това е каква е мисията на хомеопатично общество в България, от кога работите в тази област, какво до сега сте направили и какво смятате да правите в бъдеще? Аз първо искам да благодаря за поканата за участие в това мероприятие. То се оказа много интересно и според мен доста полезно за децата, а и е хубаво родителите да се запознаят още повече с възможностите да си закупуват лекарства и съответно да имат достъп до хомеопатични лекарства и хомеопатична терапия. Що се отнася до Сдружение Хомеопатично общество, на което аз съм член от момента, в който се заинтригувах от хомеопатията, то е най-старата хомеопатична организация в България. Създадено е през 1993 година и всъщност е създадено от хората, които са били участници в първия курс, организиран от Лондонския колеж по класическа хомеопатия, по тяхна международна програма, с идеята хомеопатията да се популяризира сред източноевропейските страни, които вече са извън така наречената желязна завеса. И този курс се оказва много полезен и много популярен, защото първите 3 курса, организирани от Лондонския колеж по класическа хомеопатия, събират страшно много последователи. По това време всъщност всички и лекари и нелекари имаха право да практикуват хомеопатия, а Сдружението е създадено, т.е. организация с идеална цел, и нейната цел е да популяризира хомеопатията по възможно всички начини, да организира курсове за обучение по хомеопатия, курсове популярни за граждани, за справяне с травми, курсове за родители и изобщо всички неща, които да покажат, че хомеопатията има място в нашия живот. Защото хомеопатията не е само метод на лечение, алтернативен метод на лечение. Хомеопатията е начин на живот. Следвайки нейните принципи, ние всъщност можем да живеем много по-добре, много по-лесно да се адаптираме към проблемните ситуации и да ги преминаваме без те да водят до някакви сериозни последствия. Да, всъщност от ден първи и до ден днешен целта на хомеопатично общество е да популяризира хомеопатията. Съответно, от тази организация никой няма някаква материална изгода и всичките хора, които се занимават с тази дейност, са хора, които един вид горят в хомеопатията и искат тя да бъде достъпна за все по-голяма и по-голяма маса хора.